Добро утро, банда! Преди малко излезнах от гаража и сега отивам към товарния адрес. Имам 23 км до там. В момента съм на околовръста на Милано, но обаче е доста студено. 5 градуса е днес. Трафика е нормален. И така, след малко се включим от товарния. Пуснах един кратък таймлапс до адреса и сега влизаме на адреса. Ciao, buongiorno, CTV2 1000 devo da ritirare 22 bancali? Va bene, grazie. Така казаха, ние паркираме и да отидем в офиса. Сега ще отидем до офиса, да ни кажат на коя рампа да паркираме. Трябва да отваря 22 палета на температура, 20 градуса. И така, след малко се включим пак. Така, разбрахме се в офиса. Аз ще товарим 33 палета. Трябва да дойде още един наш камион, който ще натовари останалите 11, защото общо са 44 палета. Бонжорно! И сами казаха да паркирам на трета рампа, обаче има камион на нея и да изчакам, след като натовари и се премести, да паркирам на нея. Трета рампа е тук отзад. Така, аз се качих в камиона да си допием кафето и да изпушим една цигара на спокойствие, докато рампата отзад се освободи. След това трябва да се паркираме и да товариме. Сами потвърдих от офиса, че дойде още един наш камион, който трябва да натовари останалите палета. И така общо взето. Не ни остава друго,
освен да си изпием кафето и да чакаме. И след малко ще видим, се включим или от товаренето, или от взимането на документите. Ще го видим до след малко. Тук що натоварихме. Сега ще преместиме камиона, да затвориме вратите, отиваме до офиса да си вземем документите и от тук трябва да отидем в друга фирма, на която ще разтоварят палетата, ще ги преправят, ще лепят етикети. Ще трябва да изчакаме и там, след това ще трябва да сходи на друга фирма да се изчака за документи, за други работи и днеска ще е дълга и широка общо взето. Така. Сега ще преместиме камиона малко назад. Да може да затвориме. И да отидем до офиса. Сега мисля, че трябва да паркира колегата и той дойде. Трябва да натвари останалите палета. И така, и отиваме да затваряме. Така, взехме си документите и сега от тук трябва да отидем на другата фирма, на която ще преправят стоката. До там мисля да спра клипчето и ще го пуснем от там, като отидеме. Като сме на другата фирма, да видим там какво ще се случва днес. Днес ще е дълга и широка общо взето. Айде банда, ще го продължа след малко, като стигна на другата фирма. Реших да се включа малко преди фирмата, защото смятам, че ви е интересно да видите каква е теснотията, където трябва да отидеме. Вътре във фирмата не смятам, че има нещо интересно, каквото да ви покажа, защото то ще е разтоварване, преправяне на палета, лепене на етикети и такива работи. Но пътя до там ще е по-интересен. Много близо сме до фирмата. След това, може би, докато правят палетата, ще седна да обработя клипчетата, за да мога да ги подготвя половината. И така общо взето. Айде, започваме.
общо взето покрай Милано е така, фирмите са малки, тесни. Не всички, но повечето преобладават. Това е фирмата срещу нас. Обаче сега трябва да видим къде точно ще оправят стоката и ще я преправят, за да знаеме. Сега тук ще моля свием от това как е спрял. Това е фирмата. Сега ще спреме тук отвънка и ще влезем да видим какво се случва, кога и къде. Така. Пускаме аварийни. Ще го върнем една идея малко назад. Така, слизаме да видим какво ще ни кажат. Казаха ни да влезнеме и да паркираме на рампата. Това са трите рампи. Контейнера ще влезе и ще паркира там на четвърта. Ние ще влезем и ще паркираме на трета. Но обаче ще отнеме време тук, защото ще трябва да се изчакат. Ще трябва да се разтовари, да се преправят палетата, ще отнеме бая време. И така общо взето аз през това време ще седна да обработя клипчетата, каквото съм снимал до тук. Защото друго няма да има какво да се прави на този момент. Това е фирмата, малко е тесна. Ама това е общо взето, няма какво да се прави, няма голям избор. Добре, банда, то не смятам, че има какво интересно да ви покажа тук. Ще се включа малко по-късно, може би като тръгна от тук или ако има нещо интересно. До после. Така, след час и 54 минути сме почти готови тук. Дотоварват ни последните палета и от тук ще трябва да отидем на друга фирма, на която евентуално ще трябва да вземем документите. И след това последната дестинация ще бъде летище Малпенса за разтоварване. Сега слизаме да видим какво ще кажа тук. Да затваряме и да отиваме към... Така... Взехме си документите, оправили се стоката. Обаче плана си остава. Сега ще трябва от тук да се мине на друга фирма, там да се изчакат документи. След това вече може да се отиде към последната дестинация и да се разтовари евентуално. Това е за сега. Чува се дали да ви пускам таймлапс до другата фирма или направо се включва от там. И така общо взето. Ще го измислиме сега по пътя. 2 часа ни отне времето. Тук сега и колегата чака, който сутринта натовари с мен останалите палета. При него трябва да се случи същата процедура. И след това трябва и той да дойде на другата фирма за документи. Финалните прословути документи. Общо взето, това е плана за сега. Ако евентуално няма някаква друга промяна.
Та така, банда. Ще ви пусна един таймлапс до другата фирма и там ще се включим пак. Така, пристигнахме, обаче може би ще трябва да изчакаме след 2 часа, защото в момента е 1:30, не знам колко се вижда. А те ще отворят от 2 часа. Сега ще отидем да видим, но според мен ще се изчака след 2 часа. Рампите са затворени, така че според мен ще си бъде след 2 часа, но ние ще проверим все пак. Така, след 2 часа ще бъде, ще ми се обадят по телефона, кога са готови, но поне е хубавото, че ни записаха, че сме тук и сега ни казаха да изчакаме. Та, отиваме да изчакаме като ни се обадят. Може би се включим пак и след това мисля да се включа евентуално при разтоварването на летището и там да завършим видеоклипа. Ще го погледнем как се движим във времето. Айде до после. Така, тук сме готови. Абсолютно не ни отне никакво време. 1:30 пристигнах. Сега е 2:15. Дадоха ни документите и сега се отправяме към летище Малпенса за разтоварване. Няма да пускам таймлапс до там, защото не искам и клипа да стане прекалено дълъг. Ще се включиме директно преди влизане от... Да, може би преди влизане на летището. И общо взето това ще е за сега. До после. Така, най-накрая сме вече преди летището, последната дестинация за днес. Надявам се да няма голяма галамация тук и да може да се разтовари по-бързо, но това ще се види, защото по летищата това не е ясно какво се случи и как се случва. Сега ще влезнем вътре, ще отидем да се регистрираме и оттам вече да отидем да разтовариме и тук мисля да преключа видеото, нали, после след като разтовариме. Но за сега ще го видим. Първо да влезнем и да се ориентираме какво е положението и как е. Защото пък не искам и клипа да става супер дълъг. Отвори ни бариерата.
Сега да намерим едно скромно месте, къде да се паркираме, за да може да отидем да се регистрираме. Тук, както винаги, е някаква лудница, всеки паркира кой къде намери за добре, ама тук е така общо взето винаги. Звънят ми на служебния телефон, след малко ще го погледнем. Ето го нашето место, къде се паркираме. Така. Сега. Тук си взимаме документите и отиваме да се регистрираме. Така. Сега отиваме на администрацията да се регистрираме. След това вече отиваме да разтоварваме. По чудо няма много хора. Взимаме си билетче. Така. След малко се включваме пак. Готови сме. Нямаше много хора на регистрацията. Само аз си бях, взех си билетче и ме извикаха веднага. Ние ще трябва да разтоварваме на центъра за лекарства. И сега отиваме към камиона и се насочиме на там. Да видим там какво е положението. Грация! И така общо взето. Колегата Марто ми извънна и той е сега отишъл да си вземе документите. След малко и той ще дойде. Така че ще сме тук днес, поне за сега. Така. Така. Айде да отидем на там да видим какво е положението. И успеем ли да разтовариме сега, веднага, или ще бъде по-късно. Тук, както винаги, е луда работа от камиони. Всеки е паркирал кой къде иска, къде може, къде не може. Хубава работа. Но все пак сме на летище, нормално. Всеки е тръгнал на нека. Сега има две рампи, които са нашите на центъра за лекарства. Те са празни, което е хубаво.
Сега ще паркираме и ще слезаме да ги изкараме разпечатка от хладилното ремарке. И след това ще отидем отзад да видим за разтоварването как ще се процедира. Така. Изправиме. Добре. Това сме ние. Слизаме. Изкараме разпечатки. Изкарваме още една. След това пускаме една за целия ден, която ще трябва да я занесеме във фирмата. Една си оставяме за нас, кабината. Извикаха ме и ми казаха да отворя вратите. Сега си свалиме ще оставим тук стеките да не пречат. Ето го товара. Сега отиваме да върнем камиона на рампата и започваме да разтоварваме. Така. Паркирахме. Сега ще слезнем, да пушим една цигара долу и да видим какво се случва. Това е един мой ден. За сега поне, защото това е още рано. 4 часа е, даже 3:30. Така че ще има, може би, още друга работа. Ами, тук мисля да приключа, хора. Ако ви е харесало клипчето, лайкнете го. Абонирайте се. Скоро ще кача друго клипче. Това ми е идеята за канала. Какво ще ви представям. Но това ще го направя в отделно клипче. Ще ви обясня защо го правя този канал и всичко подробно. Това е общо взето. Бъдете здрави, щастливи и се усмихвайте на живота, защото е твърде кратък.